Децата разбрали, че майка им е член на свидетели на Яхова преди 12 години. Тогава тя набързо продала семейен имот в Горна Оряховица и дарила парите на сектата. Сега се опитва да изтъргува и наследствения апартамент на починалите си родители, за да не останат на улицата децата и се опитват да я спрат. Тя в момента иска да спечели делото, за да може целият апартамент да остане за нея и тя да го продаде и да даде парите на тази организация. В съда семейството не си проговори. Децата са студенти и се издържат с помощта на баща си и войчо си. Повече от година нямат никакви отношения с майка си. Тя стана изключително агресивна, изпълнява психически, физически тормоз върху мен, върху семейството ми. Това е нормално посочено като знак, че деца ще се стават срещу родители. За мен тази ситуация не е никак нова и се чувствам много добре подкрепена от моите приятели. Група от 15-ти на свидетели на Яхова обсъди съдебната зала по време на делото. Логично всички те подкрепиха решението на Албена да продаде имота и да осигури средства за организацията им. Като членове на сектата и те са дарили пари, имоти или други ценности. Свидетелите на Яхова никого не призовават да дари каквото и да било. Това е лично решение на всеки един човек. Като свидетел по делото се яви роднина на Албена. Семейството и също е пострадало от подобна религиозна организация. Според нея най-опасното е, че привлечените в сектите променят коренно поведението си, не приемат съвети от близките си, а действат изцяло под контрола на организацията. Действа се на подсъзнанието, значи думите, които се изговарят от един такъв човек са на мен ми показ, мога ли утре да умра. Мога веднага да си сложа край на живота. Въпреки, че нямат постоянно седалище в старата столица, свидетелите на Яхова са по улиците и край училищата в града. Те издават и разпространяват брошури и списания с идеите и правилата на своята религия. От началото на годината в цялата страна се правят чести и протести срещу сектата. От ВМРО дори искат тя да отпадне от официално регистрираните религиозни организации в България.